Видео Мечев Продакшн. Днес времето спря за миг, защото едно момче се превърна в достоен мъж. Алексей. Днес си красив, силен и уверен, но за мама и на още си онова момче, което заспиваше спокойно в нейните прегръдки. За татко Наско. Ти си неговата гордост, Неговата сбъдната мечта, неговото име, което ще продължи напред. а за малката Ели Ти си нейният герой, братът, когото винаги ще обича с цялото си сърце. Върви напред, Алексей, нека Господ бъде светлината по твоя път. Нека ангелите бдят над теб Денем и нощем татко Наско ти дава силата си. Мама Ина ти дава молитвите си. а сестричката Ели Ти дава най-чистата любов, носи тези три богатства, със себе си. защото те струват повече От всички съкровища на света. Алексей, живота ще те срещне с бури и слънчеви дни. Ще има хора, които ще те прегръщат, И хора, които ще се опитат да те пречупят. но помни думите на татко Наско. Истинският мъж не е този, който Никога не пада, а този който винаги се изправя с вяра. и чест. Помни сълзите на мама Ина, Те са молитви, които Господ никога не оставя нечути. лети високо, Алексей, но никога не забравяй дома. където мама Ина те чака с отворени обятия. Не забравяй татко Наско, Който цял живот ти проправяше пътя, не забравяй Ели, която винаги ще се гордее, че има брат като теб. Днес си абитуриент, Но утре започва истинският живот. Пази името си чисто, Алексей. не продавай съвестта си за богатство. Не сменяй добротата си за гордост. Не забравяй Бога, Дори когато съдбата ти се усмихва. защото човек е истински богат, Не с това, което притежава, а с това, което оставя в сърцата на хората. благословен бъди, Алексей, нека Господ пази, всяка твоя крачка. нека ръката му бъде върху рамото ти. Когато се колебаеш, Нека любовта на мама Ина те топли винаги. Нека силата на татко Наско живее в теб завинаги. нека усмивката на Ели Ти напомня, че винаги
винаги имаш дом, в който си чакан с любов. И ако някога очите ти се напълнят със сълзи, спомни си този ден, спомни си как мама Ина се молеше за теб, как татко Наско мълчаливо криеше сълзите си от гордост, как Ели те гледаше с възхищение и обич. И знай, каквото и да ти поднесе животът, докато носиш доброто в сърцето си, вярата в душата си и любовта на своето семейство, ти никога няма да бъдеш победен. защото ти си Алексей, сина на Наско и Ина, гордостта на Ели и най-голямата благословия, която Господ им е подарил. Видеомечев продакшн. Да е жив и здрав, да сбъдва мечтите си и Бог да го благослови. Да си жив и здрав и повече така.